Сатана сее гняв, Сатана сее партизанства, Сатана сее зли мисли, Сатана сее семейство против семейство. Не може да стои. Той пада, той се разделва, приятели. И твоите години не може ти да ги живееш тук, понеже би ти не отдаде почет на семейството, ти не отдаде почет на майка, ти не отдаде почет на баща. Почитай майка си и ще живееш, казва Словото на Господ Исус Христос. Алелуя! Секайте, споделете. Почитай майка си и баща си. Почитай семейството си и ще живееш. Всяко едно дете, което не се подчинява на майка и баща, неговите години се откъсват и това е проклятие. И това е дух, приятели. Те са в окови, те са в вериги, те са в страхове, те са в атаки. И тази вечер нека да падне всяка една религия, всяка едно окова. Тази вечер нека да падне, нека да бъде скоренено от живота ти. Може би 1 година, може би 2 години, може би 3 години. Нямаш примирение. Пребързвай да вземеш примирение от твоят баща, от твоята майка. Както Словото казва, че да се примирим един на друг, както Христос ни примири и отдаде себе си. Семейство против семейство. И това е реалност, приятели. Ние виждаме това е в реалност. Това не е филм. Това не е театър. Това не е игра. Това е духовно преживяване, приятели. О, тази декларация. Нека да отключи във вас нещо. Семейство против семейство. Нека да бъдат ресторирани си. Имот не може да купиш, къща не може да купиш, кола не може да купиш. Вързан си. Това не е духовно благословение. Това е проклятие в живота ти. Така че тази вечер 50 души. Тази вечер 50 души. И ако има такива хора, нека да бъдат. Нека да бъдат. Нека да се прощават. Нека да се примиряват. Както с майка, баща, така и с църквата на Бог. Алелуя. Деца срещу деца, приятели. Затваря. Деца срещу деца. Какво става? Нима Бог на така ни призовава. Деца срещу деца. Против деца. Да обичаш другия. Да показваш повече любов на другия, а да не показваш любов на другия. Ко правим? Обичай съвършено със съвършената любов на Агнеса. Деца срещу деца да бъдат ресторирани, възстановени в името на Исус Христос от Назарет. Разчупвам проклятието на раздяла от вашия живот и да дойде дух на прошка и съединение във вашия живот. И да сте свободни от тази духовна верига на раздяла. И да дойде духовна свобода и да получавате духовно благословение от нашият Господ Исус Христос от Назарет. Приемете това. Приемете го. Тази вечер. Тази вечер приемете го. Приемете го. Приемете. Баща срещу син. Колко духовно